Казвам се Наталия Панайотова и съм завършила Стопански факултет на Софийския университет, специалност статистика и иконометрия. Сега в момента завършвам докторантурата си в Стопански факултет. Успешно, надявам се. В рамките на докторантурата ти трябва да проведеш няколко хорариума и всъщност дисциплините, които аз избрах, отново бяха свързани с моделиране, макроекономически показатели и така всичко, което е близко до работата ми. Всъщност, завършването на тази специалност се дава огромни възможности след това, според моя опит, може би вече 7 годишен след като съм завършила. Така че препоръчвам на всички, нали, които имат интерес към статистиката, към точните науки, добри са в тази област, мисля, че това ще им даде добра реализация. И всъщност очакванията ми бяха надхвърляни след като я завърши. Работя към Министерство на финансите. Своя професионален опит, след като завърших Стопански факултет в рамките на Министерството, а преди това и на Агенция за икономически анализи и прогнози. Всъщност съм имала възможност да се срещна с международни институции. Провеждала съм такива стажове към Международния валутен фонд, към Европейската комисия. И всъщност моето сравнение показва, че базата, която получаваш в Стопански факултет, ти дава една много добра основа и много добро самочувствие. Всъщност аз там, освен чисто технически, се научих и да правя от практическа гледна точка анализи. Нали? Т.е. цифрите са едната страна на картината, а докато да можеш да представиш по подходящ начин тази информация, всъщност основата на това знание ми даде Стопански факултет. Аз мисля, че самия процес на прогнозиране е предизвикателство във всеки един момент, но особено по време на криза е особено предизвикателно, като се има предвид, че кризите по принцип трудно се прогнозират, но това не ни пречи да опитваме, нали? Голяма част от моите колеги са завършили Стопански факултет, така че аз непрекъснато поддържам връзка с хора, които имат връзка с Стопански факултет. Вече се доближаваме до това ниво на критична маса, на хора, които са завършили.